Добро утро, с новините по света и у нас. Зимната обстановка в страната постепенно се нормализира след обилните снеговалежи. В Североизточна България 17 населени места са без ток. Обледяване на електропроводи и паднали дървета са предизвикали редица повреди по съоръженията. Постепенно се възстановява движението на определени места в Добричка област, където всички пътища бяха затворени. Проходим за автомобили до 12 тона, вече е пътят Варна, Добрич, Генерал Тошево, както и Шумен, Тервел, Силистра. В област Бургас е възстановено движението по пътя Миролюбово изворище. По информация на МВР има изградени пропускателни пунктове и преминават само аварийни автомобили. През нощта се е налагало снегопочистващите фирми да издърпат от пътното платно закъсали автомобили, както и имахме подаден един сигнал за жена, която имаше нужда от бърза помощ, с помощта на пожарна безопасност и защита на населението. Лекарски екип стигна до населеното място и беше оказана лекарска помощ. Във Варненска област има само три населени места без електричество. Заради скъсан далекопровод, голяма част от град Варна остана без ток за часове. Има общини, които продължават да са в частично бедствено положение. В момента две общини са обявили бедствено положение, частично бедствено положение. В община Долна Чифлик 4 населени места са откъснати, нямат достъп. Общината е успяла с верижна техника да осигури стоки от първа необходимост, вода и хляб. И община Суворово, само пътя Чернево-Варна е отворен, всички други пътища са затворени в тази община. Троянският и Дюлинският проход са затворени. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, в останалата част на страната пътищата са проходими при зимни условия. Проходът Шипка също е проходим, все още обаче е затворен пътя между Кран и град Шипка. На много места има забрана за движение на тежкотоварни автомобили над 12 тона. Над 3000 досъдебни производства за неспазване на карантината са образувани от 13 март миналата година до сега. Това съобщи и в денят започва министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. От 13 март до момента вече имаме 697 присъди. Тоест това са присъди, които са наложени от българския съд. И затова искам отново да подчертая, че полицията и прокуратурата работят абсолютно адекватно по спазването на тези заповеди. Имаме и две ефективни присъди, които са наложени от Пловдивския и от Русинския съд. Едната присъда е 3 месеца лишаване от свобода с глоба 10 000 и другата мисля, че беше отново лишаване от свобода 3 месеца. Новите случаи на коронавирус у нас са 598. 4,5% от направените 13279 теста са положителни. В интензивни отделения са 265 пациенти. Излекувани са 627 души, 28 са починалите. През последните 24 часа са били вакцинирани 3795 души, с което общият брой на имунизираните достигна 32917, от които 7672 са получили и двете дози. Европейски държави продължават да се затварят и да затягат мерките срещу COVID-19. Норвегия затваря границите си за почти всички чужденци, за да избегне разпространението на вируса. Мерките влизат в сила от полунощ и са най-строгите от пролета. Ще се правят някои изключения, като транспортиране на стоки или пък пътуване на здравни работници от съседни страни. В Германия също обсъждат затягането на мерките заради мутациите на вируса. Във Великобритания премиерът Борис Джонсън заяви, че 8 март е най-ранната дата, на която могат да бъдат отворени училищата. Вълнение в аукционните среди. Днес на търг ще бъде продадена картина на италианския творец Сандро Ботичели. Творбата, наречена Млад мъж, който държи медальон, е оценена на 80 милиона долара. Според експерти, надаването ще е голямо и най-вероятно картината ще бъде продадена за внушителна сума. Портретът е определен като едно от най-значимите платна от Ренесанса, намиращи се в частни колекции. Млад мъж, който държи медальон, е рисувана през 70-80-те години на 15 век.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. А дали да очакваме още снеговалежи, ще разберем след секунди от Павлета Тързийска. Здравейте! Днес облачността ще започне да се разкъсва и намалява, но по-късно през деня от запад отново ще се увеличи. На отделни места, главно в планините, ще превалява сняг. Минималните температури тази сутрин са между минус 7 и минус 2 градуса. Ще остане ветровито, с предимно умерен западен вятър от запад-северозапад, който вечерта ще се ориентира от югозапад. Максималните температури ще са от 0 до 5 градуса. Утре сутринта ще е малко по-студено, с температури до минус 8, минус 10 градуса, но през деня бързо ще се затопля. Облачността отново ще се увеличи и през нощта и в събота до около обяд ще превали дъжд, възможни са и поледици. В неделя южният вятър ще се усили, особено в източната половина от страната, и температурите ще се повишат. На места отново ще превали дъжд. В понеделник облачността ще се разкъса и ще намалее. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!